Zvezdnički, ja sam Gogo, vi jeste s Metal Gear Solid 2. Znate kada je Metal Gear Solid Rising? И сме с някакво куче тук. Леко си апгрейднах костюмчето. Така, дека да ги скипнем всички тези работи, защото този бая изглежда, че ще говори. Така. Добре. Значи играта е доста луда. Е на доста добра игра. Високи графики и така нататък. Добра е. Ще има геймплей малко и на тако. И на лигата. League of Legends и на Minecraft с шейдери. Тъй като се апгрейднах компа и... О, oh, what the fuck? Това копеленце. О, oh, то здрав. Мамка му. О, то още ни размаже. Как така се появява та маймуна? Точно... А, пак някъде бяга, а? Къде бягаш, бе? Къде бягаш, бе? Не! Уу! За малко. Така, секунда само. Така, тук съм отново. Така, сега то ще го размажем. То е някакъв слабак. Скъсахме му ръката. И то направо го размазахме. Буквално. Опа! Не! А, мамичката ти. А, така бе. О, размазахме го точно към края. Добре, сега. Сме на тук. Худе. Ами, аре, това ми се отвори, а? Добре, тук няма нищо. Добре, те копеленца са двама. А, копелета. Те сега бая ще ме изнасилят. Мисля, че въобще не трябваше да им привличам вниманието. Но ще се фокусирам на ето този, който бия в момента. Той е леко червен, така стана, но... Едната му ръка ще падне скоро. То нима и го разцепихме тоя. Да, то го убихме. Остана сега тоя. Не трябва да спирам с хитовете. Искам да ги направя 100 хита. Еми да, това беше. Така, режем врати. Падаме в канавки. А, това е кучето. А, не, не е кучето. Това е някакъв тъпаяк. Още един паяк. Ей, паячета мръсни. Няколко паяка, които бяха размазани. Ето ги още, няколко букука. Хоп. Хоп, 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 хоп. Того и следващия. Та игра просто вървиш и с меча ги размазваш. Има лек бък явно. То го спасихме явно. Опа!
Oh, мамка му. Hey, what the fuck? Ah, né? Gostava tu, cara. Малко мен ме размазват. Добре. Няма да се разберем така. Копеленца. Те ме разнишват. Мри, копеле! Не! Не! Те тотално ме размазват. Не. На 10% съм. Само размазах. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Съвсем малко. Мисля, че ми трябва, за да си възвърна кръвта. Не, не ме цели с това. Ето, убиха ме. Еми, това мисля за този епизод. Довиждане, приятен ден. Видяхте поне какво е играта и така. Чао.